Господин Михайлов, на миналите избори се наричахте идеолога на величие и не се кандидатирахте за депутат. Защо на тези искате да влезете в Народното събрание? Аз не съм се наричал никога идеолог. Това е външно, така да кажем. Някой ме е определил така. На предните избори не исках да вляза, защото имахме друг представител, който вярвахме, че може да се оправи в Народното събрание. Аз предпочитах да работя навън, извън Народното събрание. По един или друг начин стана така, че не се получи тази концепция, която имахме, и сега трябва да направим втори рунд, в който да вляза аз, за да видя дали мога нещо да променя отвътре. Господин Василев, за вас това е пореден рунд на участие в българските избори. С различни информации сме ви виждали. Какви ценности изповядва сега партията, с която влизате в политиката, партия Меч? Къде в политическия спектър сте? Ляво, дясно, център? Много е важно името на партията Морал, единство, чест като позициониране. Ние сме центристски проект с силно застъпена социална програма, тъй като считаме, че в момента в България има крайна необходимост от социални мерки за стабилизация на живота. Мисля, че чрез Меч ще успеем да реализираме това, което други субекти не успяха, в които аз съм присъствал. Господин Янков, в дясно сте много. Каква част от електората очаква да вземе Синя България? Аз ще ви репликирам. В дясно сме само Синя България. Всички останали партии, които лепят етикета си десни, всъщност разчитат на леви политики. Поне така пише в програмите им. Синя България не е политически стартъп, не е инженерингов проект, финансиран неизвестно от кого. Тя се представлява от лица, които са отдавна в политиката и публичното пространство. Ние сме единствените, които имаме дясна реформаторска програма, която е логически обоснована, финансово подкрепена и гарантира икономически растеж в дългосрочен план на България. Така че в този смисъл ние се надяваме да бъдем обединителите на дясното пространство в следващия парламент. Господин Михайлов, каква средна заплата смятате за постижима, ако участвате в писането на бюджета? Това в момента е актуална тема не само за служебния кабинет, но и за държавата. Доходите ни и парите ни за до година. Значи, вижте, доходите по принцип трябва да са неограничени и да стимулират един човек да има желание да се развива, за да може да ги постигне. Ако сме в една икономика, в която хората се стремят да допринасят повече за обществото и с това да получават по-високи доходи, не трябва да има таван. Така че аз виждам голяма възможност за ръст на доходите, само ако освободим по някакъв начин държавата и икономиката да се движи нормално. Заповядайте, включвайте се в дискусията по този въпрос. Ръст на икономиката, които да доведат до повишаване на заплатите, не може да стане от плана за възстановяване и устойчивост. Това е позиция, която Меч твърдо отстоява. Този план доказа всъщност, че в България това е политическа тема, която скарва политическите партии. Смятам, че някои сектори, които бяха дадени на корпоративно-мутренското управление на определени бизнеси, трябва да бъдат върнати в държавата. Какво говорите? Като Лукойл, като ЕРП-тата, те трябва да бъдат одържавени. Оттам очакваме около 10 милиарда свежи пари, с които и минималната работна заплата, и втората година от майчинството, и социалните надбавки за определени засегнати категории граждани ще бъдат увеличени. В България, докато мафията и държавата са едно, никакви десни мерки не могат да бъдат ефективни. Господин Янков, одържавяване на големи стратегически предприятия. Как приемате вие в Синя България? Този филм го гледахме преди 1989 година. Казваше се Народна република България. Тогава не ни хареса. Ние не смятаме да се връщаме там. Синя България предлага икономическа политика, която да гарантира растеж на частния сектор чрез инвестиции. И това е единственият устойчив начин да се повишат доходите на хората. Командно-административни методи с вдигане на минимални заплати, пенсии или пък някакъв такъв вид съществена държавна намеса в икономиката са абсолютно изключени и контрапродуктивни. Това ще намали активността на частните инвеститори, ще пресуши изцяло чуждите инвеститори в България и ще остави България изолирана в края на Европа с най-ниските заплати за още едно поколение напред. Ние предлагаме изцялостно преформатиране на ролята на държавата в икономиката и отдръпване на държавата от ролята и на търговец, на собственик на бизнеси. И по този начин също така ще се реши проблема с голямата политическа корупция, забележете, защото тя не идва от космоса, тя идва от държавните разходи. Това включва и разходите за строителство и ремонти на ремонтите. Ние предлагаме скоростно изграждане на цялата публична инфраструктура на България с частни капитали на концесионен принцип. Така това ще стане за едно поколение, за един мандат на за едно поколение. Аз имам повод веднага, винаги когато слушам Синя България, отдръпване на държавата, да няма свръхрегулации, либерализация на пазари. И инфраструктурата ни е в този вид, защото Агенция Пътна инфраструктура вместо да строи магистрали, ги отдава на 10 на 20 фирми.
така наречената бебета, ако си ги спомняте, които ги строят частни фирми тези магистрали, заради това все още няма магистрали. Полша, Чехия, Унгария има държавна рафинерия. Не са държави, които са в източния блок или не са демократични. Аз смятам, че заради това, че държавата отстъпи стратегически сектори, оттам, че държавата отстъпи обекти от национално значение за България, се получи тази мутродемокрация, на която сме свидетели. В никакъв случай не сме леви. Няма Народна република България, но в Народна република България имаше държава. Сега има разпад. Господин Михайлов, как вашата политическа сила вижда постигането на 3% дефицит, така че да можем да влезем в еврозоната? Първо аз да кажа, не изгарям от желание да влезем в еврозоната, но... Защо не изгаряте от желание? Имам такова виждане. И за това исках да кажа, сега първо искам да кажа какво е нашето виждане за това как да е устроена икономиката на България и въобще България. Първо, като всяка една компания или държава, ние трябва да дефинираме нашата цел. И няма как да съществува една държава, ако няма национален идеал. В момента ние нямаме национален идеал, нито хората, нито политиците знаят към къде се стремят. Дайте да го формулираме, на къде се стремим. И ние сме го формулирали, даваме предложение, естествено това трябва да го приемат всички българи или по-голямата част от тях, да направим България най-доброто място за живеене и развитие. Какви конкретни мерки обаче, защото така звучи с хубава формулировка, но... Най-лесните мерки е да създадем добра среда. Ако ние искаме България да стане хубаво място за развитие и живеене, ние трябва да стимулираме хората, които са най-качествени, а не най-опадъчни. И най-качествените хора, те почват да създават полезност. Те дърпат всички останали след себе си. Поради тази причина, това, което искаме да направим, да създадем идеална среда за развитие и на бизнес. Тук имам до някъде виждане с господин Янков. Моля ви за кратки реплики и диалогично. Може ли само да попитам господин Михайлов, тъй като той казва, че не е привърженик на еврозоната. Ние също не сме, но дали той би ми казал кой от критериите за конвергенция, така наречените маастрихтски критерии, според него България не покрива, за да не можем обективно да сме членове на тази зона, защото ние на практика не можем да бъдем членове на този етап. Дали знае кой критерий не покрива? Ние в момента бюджетния дефицит не покриваме, доколкото знам. Не е вярно. Това не покриваме инфлацията. Дефицита, който вие му зададохте, го покриваме. И в настоящия бюджет, чрез така наречените бюджети типа Асен Василев, в които теглим кредити 3-4 милиарда и дефицита го държим на 3%. А вие защо не смятате, че трябва да сме част от еврозоната и казвате, че също... Първо, обективно не покриваме критерия за инфлация. После, защото се притеснявам, че в тази икономика на България с 45 милиарда външен дълг към момента, 44% от брутния вътрешен продукт, с неясното политическа ситуация, в която се намираме, това би довело до спекула. Крайният потребител ще плати цената на еврозоната. Всъщност, брутният продукт... Само да обясним. Вие, предполагам, сте за еврозоната. Да, много се радвам, че... И ние сме за еврозоната, ако България е стабилна държава, но тя не е такава. Така че към този момент това не е тема за меч. Както казах, един виц, тати каза, че ще ми купи колело, ама друг път... Друг път ще бъде еврозона. Да. Това е интересна стратегия за... Ние не сме против еврозоната, ама не този път. Може ли към 2035-2050 година да стане това? Синя България, разбира се, е за незабавна интеграция на България в Европейския съюз, довършване на този процес, което значи еврозона и Шенген. Това за нас е въпрос на национална сигурност, освен на икономически процеси. Всъщност, външният дълг на България не е 44% от брутния вътрешен продукт, наполовина на този процент, но това няма значение. Около 50 милиарда е в момента след последните заеми, които изтегли правителството преди 2 седмици. Това обаче не е проблем. Ние трябваше да сме в еврозоната 2021 година. Ние не сме там, защото Асен Василев и Продължаваме промяната 3 пъти отложиха това нещо едностранно. Ние покриваме всичките критерии за членство към момента, включително критерия за инфлация ще бъде покрит до края на годината. Това беше ясно още и в началото на годината. Ние можехме да поискаме да се форсира едно решение за членство и от 1 януари 2025 година, което беше и целта предварително обявена последния път, ние трябваше да сме в еврозоната. Имаше един законопроект обаче, свързан с уреждането на застраховането, който също... Това са дреболии, които можеше да минат за 2 седмици. Ама им трябваше политическа воля и те не минаха. Минаха. Сега вече са минали. Така че това не е проблема. Проблема е политическата воля. В момента продължаваме да нямаме звено в Министерски съвет, който да се занимава с тези процеси. Нямаме преговор с държавите от Еврогрупата, защото няма политическа воля на парламентарно представените партии да се довърши интеграционния проект на България в Европа.
Но от гледна точка на ролята на държавата и на създаването на среда, в която може да растат доходите, единственият начин това да стане е да се привлечат огромни по размер чужди инвестиции в тази държава. В размера, в който ги видяхме 2007-2008. Искам да уверя колегата от Синя България, че към 1 януари 2025 година няма да отговаряме на този критерий с най-ниските 3 инфлационни индекса на държави членки. И най-вероятно ще се наложи да почакаме по-дълго време. Няма нужда. Хърватия беше приета с изключение от критерия за бюджетен дефицит. А ние на практика сме отговаряли на критериите маастрихтските и на 1 януари 1989 година и 90-та година. Да знаете, защото тогава дълга ни е бил 10,8 милиарда долара. Вие перманентно ли казвате не на еврозоната, защото това също е важно? Или с определен срок, когато смятате, че трябва да покрием? Перманентно. Трябва ли да приключим и с валутния борд? Не, значи вижте, има разлика между валутен борд и еврозоната, понеже валутният борд не дава възможност, когато искаме да влезем и излезем от него. Това дава възможност България да се управлява като независима държава, ако някой иска да управлява като такава. В другия случай, ако влезем в еврозоната, няма излизане оттам и ние губим цели, как да кажем, както тялото има органи. Лева е вързан с еврото. Нали знаете? Лева е вързан с еврото. Вие ги бъркате нещата. Значи, лева е вързан с еврото в момента, защото ние нямаме качествено управление, което би спекулирало. Затова ви питам, ще го развържем ли? Ще ви го обясня така. Ако има един самолет, самолета, вие казвате да се управлява от Европейския съюз или самолета да може да се управлява от България. Това е предложението, което вие казвате. Вие казвате да може само от Европейския съюз да се управлява. Аз казвам да може да се управлява и от България. Не е ли хубаво пък тук да идват, ако използваме вашата метафора, да кацат много нови самолети, тъй като България ще стане по-привлекателна за инвестиции, няма да кацат, да. Значи, ако вие мислите, че ще станем по-привлекателни за инвестиции чужди... Това са анализи и оценки на икономисти и финансисти. Ние имахме анализи, че ще влезем в Европейския съюз, ще бъдем демократична държава. Това не се осъществи. Не сме ли? Разбира се, че не сме. И примерно Урсула фон дер Лайен, мисля, че така се казва, сега мога да й бъркам името, но тя се прегръща с един от най-големите мафиоти, според мен, нали, голяма част от българския народ, Бойко Борисов. Ако Бойко Борисов, Делян Пеевски, Иво Прокопиев са лицата на евроатлантизма, то тогава аз мога да кажа, че аз не искам дори да сме в Европа. Но тук трябва вече да го говорим с самите европейски ръководители, дали наистина това са лицата и дали ги подкрепят. И след сигналите, които сме изпращали за тях, защо няма реакция на Европейския съюз, след като сме членове? Какви сигнали сте изпратили? Изпратили сме много сигнали. Кой сигнал? Един кажете. Изпратили сме сигнал за организирани престъпни групи, които са организирани от тях и начин на действие. И сме ги изпратили към редица органи на Европейския съюз. И чакаме отговор. Сега ще видим, върнали се и към прокуратурата във Варна, оттам започва разследването. Ще видим дали ще има някакво разследване. Кой казус е? Различни казуси, нека да ги оставим. Нали? Някой път разследвания трябва да ги оставим. Аз мисля, че темата еврозона... Съгласен съм, че Борисов и Пеевски, докато са на терен промяна в България, не може да има. На политическия терен. Мисля, че еврозона не е темата, която вълнува българското общество. Мисля, че тя се поставя изкуствено, както се поставят такива теми мюрета, които да отвличат вниманието на обществото от големите проблеми. Нашето благосъстояние и животът ни. Господин Михайлов и не вярвам на ушите си, както казваше един водещ. Нали, не може да обясняваме толкова примитивно някои много сложни процеси в държавата, за съжаление, но по отношение на Пеевски и на Борисов е правда много вярва, защото аз от него съм чувал, че работи чудесно с кметове на ГЕРБ. Той е съдружник с съпругата на Тодор Попов, бившия кмет на Пазарджик в исторически парк, който е много близък на Пеевски. Аз нямам такива обвързаности за разлика от него. Ще отговорите ли, господин Михайлов? Господин Василев е прав. Работя с кметове на ГЕРБ. Работя също с Силвия Попова, която е съпруга на бившия кмет на Пазарджик Тодор Попов. Т.е. вие какво работите? Обяснете на нашите зрители с тях. Вижте, аз живея в България. Да. Когато живея в България и искам да извършвам икономическа дейност, аз трябва да извършвам на територията на общината. Аз не виждам как мога да не работя с кмет на ГЕРБ, който е, и да извършвам икономическа дейност. Също така, аз смятам... искаш да вкарваш лидера им в затвора, както иска Меч, не работиш с такива кметове. Не извършваш такава дейност. Просто тук само, за да отговорим, тук ми приличат нещата на Народен съд, това, което казва господин Василев. Не, няма Народен съд. Факти ли са тези винаги неща? Съм предлагал хората да ги съдим по делата, а не да ги съдим по... един кратък въпрос към коя партия принадлежат. Не, кратък въпрос към господин. Гледах едно негово видео.
Той казва, аз бях шофьор на компаньонки. Това вярно ли е? Бяхте ли шофьор на компаньонки? Разбира се, да. Ето, за мен дебата от тук нататък е безмислен. Искате ли да говорим за по-важните за избирателите неща? Ама как? Ама вижте, аз слушам само негови думи, аз не правя твърдения. Да, защото в край на кращата едва ли български избирател в момента на тези конкретни избори ще взима решение на база на това, което се казва току-що. Хората очакват визия за развитие на държавата и програма за управление. В този смисъл е добре да им кажем нещо, а не да влизаме в дребнотеми и жълтини. Чухме, че господин Василев изразя скептицизъм спрямо и плана възстановяване и устойчивост. Вие как гледате и трябва ли да бъдат спасявани там парите, тъй като парите по второто плащане още не са факт? Държавата трябва да дръпне напред не с държавни или европейски средства, а с частни инвестиции. Това нещо може да стане само по един начин. Когато държавата се отдръпне от тежкото инфраструктурно строителство и ремонтите на ремонтите и вкара частни капитали за концесионно изграждане на тежката общинска и държавна инфраструктура в България. Това са десетки милиарди евро, които ще завъртат икономиката в положителен цикъл за един мандат. Това е единственият начин да се дигнат оборотите на България и съответно да се постигне устойчив ръст на доходите. Това ще позволи пренасочване, когато се освободят тези милиарди, които в момента държавата харчи за ремонти на ремонтите и за никога недостроените ни магистрали. Те ще могат да се насочат в други сфери, където държавата се отдръпнала, като например отбрана на национална сигурност, охрана на границите, инвестиции в изоставените райони на държавата, където няма да има частни инвестиции. Да станат частни. Не да станат. Колегата веднага. Вие не знаете. Вие сте юрист, господин Василев. Знаете, че концесията предполага изграждане на публична инфраструктура, която остава публична държавна собственост в момента, в който бъде построена. Така че тази спекулация не е. Кой строи българските магистрали? Надяваме се частни инвеститори, които не раздават пари под масата, нали? Защото това е истинския разговор за голямата корупция. Синя България е единствената политическа платформа, която предлага реални действия за борба с голямата политическа корупция, която идва от обществените поръчки за строителство и ремонт и от държавните фирми, които се управляват от партийни секретари. И така че, когато се спре това, няма да имаме и вече милиардите на година, които захранват фалшивия икономически елит, който си избира фалшив политически елит и живеем в някакъв филм. Това е единственият начин това да се случи. Синя България, дясната политическа платформа, която предлага реформаторски дневен ред, който ще реши проблема на терена с голямата корупция, чрез спиране на парите, които са източника а не с промяна на конкретната комисия или някакъв друг герой, който бъде избран на някаква конкретна длъжност от Народното събрание. Това няма да промени нищо. Кажете да обърнем поглед към Маришкия басейн. Там беше сега големия казус. Господин Михайлов, трябва ли да изпълним ангажиментите, които сме поели, да бъде гласувано и да бъде дадена зелена светлина, така че да получим парите по транша, които са свързани с енергетиката, да включим този проблем? Първо не знаем ангажиментите, кой ги е поискал, защо са се подписали тези ангажименти. Те са публични, как да не знаем. Значи, вижте, ние имаме една публична информация, която не се дава. До момента това, което аз съм видял, че публичната информация не мога да я вярвам и по принцип винаги трябва да гледам в обратната посока. Това е мое заключение на нещата. Ма чакайте, нали има публични договори. Ние сме подписали, поели сме конкретни ангажименти. Договора и преди това, между другото, сме поемали ангажименти. Договора е уточнение на нещата, които вече хората са се договорили. Понеже е хубаво да използваме правилно думите, дали някой ги е поискал, не знаем. Това са договорки, които са подписани между нашите управляващи и европейските такива. Как уточнение? Договора залага България, поема еди какви си ангажименти и като си ги свърши, може да питате господин Василев пари. Какво е правното обяснение на договора. Въпросът е, трябва ли да изпълним договора, който сме подоели с според мен този договор не е добър, но само изключвам думата, че са поискали. Това не го знаем, нали? Но договор е подписан. Да, това е факт. А поисканото, като не е подписано, има ли значение в правния мир? Само едно бих казал по темата с Маришкия басейн. Нашата позиция на меч е следната. Ако ще унищожаваме енергийна мощност за 20-30 милиарда, нали, тя е неоценена. Там са активи, които са хем продажба на то, хем имаме обекти големи. Заради някакви виртуални милиарди от плана за възстановяване и устойчивост, ние сме готови дори да се откажем от целия план за възстановяване. Ма ние имаме съвсем реални загуби, господин Василев. Не, напротив, ние имаме съвсем реални загуби от тези квоти, които плащаме за измислената зелена сделка на Европейския съюз. Ние имаме реални загуби от това, че Борисов започва унищожаването на Маришкия басейн. Спрели Маришкия басейн, оставете 30 000 жители в тази част на България, няма да имаме ток. Това се подписва с две ръце. В момента изнасяме 1200 мегавата за Украйна. От една година сме нетен вносител на ток. Не просто 30-40 хиляди служители. Националната сигурност
независимост енергийна на България зависи от този басейн. Наскоро излезе световния преглед за енергетика, прочетох го, имаме колеги, които се занимават с това. 85% от вредните емисии в световен мащаб са извън Европейския съюз. Каква зелена сделка правим, какво изпълняваме? Европа се разпада и заради тази зелена сделка. Тоест, вие сте за запазването на Маришкия басейн? Ние сме абсолютно за запазването, както и за строителство на ядрени централи, както и да влезат в затвора тези, които унищожиха Павел Чаира, а това са хора от ГЕРБ. Добре. И за много други неща. Чух. Сега, дайте да вижте, понеже видяхме кой къде стои по важните теми пред България и нашето благосъстояние, но кой тук е най-големия патриот? Тук да говорим, да поставяме по този начин въпроса, мисля, че е некоректно. Кой човек е най-големия родолюбец, защото това не трябва да е нещо, което, на база на което хората да избират съответния ръководител, до неговата възможност да може да свърши нещата. Не, нямате ли го това в програмите си, в предизборните си изказвания? Кое? Не е ли една от водещите ви? Не, значи вижте, родолюбието би трябвало да е вътре в сърцето на всеки един българин. Така трябва да бъде откърмен всеки българин. В Съединените щати всяка сутрин, когато децата отиват на училище, има химна и вдигат знамето. Значи, ако гледаме западния свят, нека и гледаме и в едните практики, и в другите, а не да повтаряме само тези, които са ни казали да повтаряме. Господа, така, моля да родолюбието... сте кратки. Може ли да формулирате националната кауза в рамките на една или няколко думи? Национална кауза на България не може да бъде еврозоната. Национална кауза на България може да бъде в една година да се родят повече деца, отколкото са починали български граждани. Национална кауза може да бъде всички партии да се обединят около национална стратегия за демографията. Нещо, което не би трябвало да разделя българския народ. От криво разбран патриотизъм аз се нагледах. По-скоро трябва политиците да имат про-българска позиция, не про-западна, не про-източна. Затова страшно много одобряваме политиката на Виктор Орбан в Унгария, защото той направи така, че една държава в центъра на Европа да е стабилна за своя народ. Патриотизма не е по-високия пилон с по-големия берег. Това е сила на България в Европа на нациите. Много ви благодарим за тази част и за коректния тон в нея. Сега е време за кръстосен огън. Гледахме минути преди 8 жребият, който отреди Никола Янков първи да задава въпрос. Само казвам отново регламента. В рамките на 30 секунди той ще има въпрос да задава въпрос на Ивелин Михайлов. Той пък в рамките на една минута да отговори. След това последващи 30 секунди за допълнителна реплика. Господин Янков, разполагате сега с вашите 30 секунди. Господин Михайлов, споменахте, че вие искате да стимулирате частния бизнес и растежа на доходите оттам. Как смятате да го направите във вашата икономическа програма? Благодаря за твоя въпрос. Смятам да го направим с създаване на добра среда, в която предприемачите първо да имат необходимите знания, за да могат да се изправят срещу световните гиганти, да бъдат спокойни, че след като направят нещо, няма да им бъде отнето и да могат да живеят в една среда, в която спокойно да отглеждат децата си и да имат желание да ги раждат, както каза и господин Василев. Това е нещото, което виждам като възможност. Ето и той е близо до вашето дясно. Нали, това, което вие казвате. Да, пожелателното да се развиваме, да правим деца и да сме по-богати е хубаво нещо. Нали? Това е целта, но ако имате малко повече желание за подробности как да се случи и да не караме предприемачите в България да инвестират повече пари, да създават повече работни места, ще е добре да го чуем. Аз ви го казах конкретно. Когато имат среда в момента, предприемачите... Как ще създадете средата да ви помогна? На първо време трябва да премахнем този модел на управление и репресии, който е от страна на държавата към бизнеса. Това е основното нещо. Една законодателна инициатива в последните секунди. Тук не е до законодателна, а до изпълнителна. Само набързо ще ви кажа. Няма, свърши времето, съжалявам. Господин Михайлов, вие имате възможност сега да питате въпрос по ваш избор Радостин Василев. 30 секунди, една минута за отговор. Да, аз нямам какво да ги питам. По принцип имам какво да питам управляващите партии. Те са хора, които не са показали в момента какво могат да направят, така че давам възможност те да питат. Вие пропускате възможността. А вие какво показахте във времето, в което вашите хора бяха в парламента? Ние показахме това, което сме обещали. То винаги на тази... Да, Кажете какво показахте конкретно? Показахме твърдост в отстояване на позициите за честност и справедливост. Коя позиция отстояхте? Примерно ще кажем ето за АЕЦ Белене, за хората в Доспад, които са мачкани, за хората в Силистра и други подобни. Добре, продължаваме напред по регламента. Възможността за диалог също е една от атестациите за хората, които влизат в политиката. Вие решавате дали да водите този диалог или не. Господин Василев,
Вие имате възможност сега да питате Никола Янков. Ние имахме възможност да разменим няколко думи в фоето преди самото участие. Господин Янков беше част от екипа на Николай Василев в 2001 година, когато НДСВ управляващ. Той беше замминистър. Сега е част от Синя България, там са различни формации. Би го попитал той как определя дали 2001 година и управлението на Симеон Сакскобургготски беше успешно и положи тресира след управлението на Иван Костов един добър път за България, или това беше едно от големите разочарования на българския народ, в което той е участвал, които доведоха до тази в момента абсолютно отвращение. Положително или отрицателно определяте вашето участие тогава в това правителство? Синя България е коалиция, в която има повече лица с опит в управлението или поне толкова, колкото в ГЕРБ. Синя България е коалиция, в която са хората, които вкараха България в Европейския съюз и НАТО. Така че мисля, че българският бизнес и частните предприемачи ще се съгласят. Мисля, че тук нямаме какво да кажем повече, че това е времето, когато се работеше най-спокойно. Цените на активите в България се вдигаха най-много. Нямаше рекет от страна на държавата, нямаше още превзети механизми на контрол върху съдебната система. Държавата не работеше с бухалки за разправа с този или онзи. Нямаше още обръчи от фирми. Така че аз мога да кажа, че се гордея с времето, когато успяхме да сложим България на нейния европейски път. По отношение на политиката за реформи, ние трябва да се върнем обратно към тези години, когато бизнесът работеше спокойно без държава. Аз съм съгласен, че наистина Синя България се явява като едно от продълженията на ГЕРБ, както в столичния общински съвет. Не на ГЕРБ. Не, аз го твърдя това. Това е моето твърдение. Вие, разбира се, твърдите каквото искате. Експертите са им доста сходни и като политически визии, като бекграунд. За съжаление, не. Възприемам това, че всъщност управлението на НДСВ тогава е еталона за начин, по който трябва да се движи държавата. Аз съм против. Добре, благодарим ви. Сега е време за заключителните обращения, които имате към своите избиратели. Ивелин Михайлов от Величие разполага с 30 секунди да се обърне към онези, към които иска. И аз имам апел към всички граждани на България да бъдат по-смели и да излязат да гласуват, да направят нещо във връзка с по-добрия живот, който желаят. За кой ще гласуват, това е личен избор, така че желаем здраве и успех. Заповядайте. В България има изключителен дефицит на справедливост. Справедливост във всеки един сектор на държавата. На улицата, в училище, на работното място, в обществената поръчка, в строителството, където или да е било. В България има абсолютен дефицит на наказателна отговорност на тези, които трябва да я получат. С меки либерални мерки няма да стане. Имаме необходимост твърде вероятно от Велико народно събрание средносрочно, от нова конституция и от преосноваване на съдебната система. Не види ли българския народ 30-40 депутати, министри, бивши, настоящи, натръшкани, арестувани, няма да повярва на нито една политическа сила. Ние вече виждахме натръшкани и арестувани. Отляво ми се смеят, но те са участвали в грабителско правителство на Симеон Сакскобургготски, тройни коалиции, 15 години управление на ГЕРБ и нямат право да се смеят. Регламент е 30 секунди за заключителни послания, господин Янков, и вие разполагате с тях. Да. Политически съюз на България е реформаторска дясна платформа за управление, така каквато не сме имали от много години сам. Ние сме единствените с стройно логично обоснована и реалистична програма, която да предизвика растеж на доходите, базирана на икономически ръст, чрез частни инвестиции. Гласът за Синя България не е загубен глас. Загубен е гласът, който се дава за сегашното парламентарно представени партии, защото видяхме какво се случи за пореден път на миналите избори. Затова на тези избори влезте в парламента най-накрая с Синя България, с бюлетина номер 16. Благодарим ви още веднъж и за коректния тон, който спазихте по време на целия предизборен дебат. Важно е да гласуваме информирано. 51-ият парламент го подреждаме ние и всеки глас решава. Останете с нас. Другата седмица е време и за заключителния дебат в рамките на предизборната кампания. Изборите са на 27 октомври, а вие не сменяйте канала. Новите избори. Новини. Анализи. Дебати. Следи най-важното на всички BTV платформи. Парламент 51. Всеки глас решава.